Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Пакта. Продължаваме с историята, а днес ще станат наистина интересни неща. Разбира се, ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че днес в 19.00 продължаваме с историята на пакта в Трово. Така че ако искате да следите историята в актуално време, може да се повярвате на стримът ми. Линкът е долу в описанието. В момента там сме 7063 човека, така че ще се радвам, ако днес стигнем поне 7200. Така че очаквам ви на стрима. А сега ви пожелавам приятно гледане. Подупчиш път ти, бе. Не, измисли, сега трябва да купаем път пак. Чай ти да малко трева да хапне. Нападат ни. Чакай, вземи, Сашко, яш. Ето. Месо ще яде ли, бе? Не. Та голова голямото има. Как няма да го яде? Абе не яде, бе, само трева яде. Цецо, напред мост. Да бе, небостъргач, не искаш? Имаш и хеликоптер с кука. Имахме самолет. Блъснах се, не съм го взривил, блъснах се просто. Кораба ли? Да, както го карах и се блъснах. Добре, ще прави гениална стълба, чакай. Късно го видях другия кораб и докато спрея и те станаха вече проблемите. Бега от мене, ма! Сашко, мать спи, спи, сега насам. Да, ще дойдете. Ама малко трябва да и разшириш пътя, май. Еми вие помогнете пък, бе, какво гледате отстрани? Е, герича е нинджа. Е, так, ти, наш верно так стур, как подскача, бе? Като нинджа, а? Да, бе. Аре, и премис. Е, от тука ще и трябва такова. Не, ма, не на обратно, ма. Ела, ма. Е. На колко години викаш? На към 150, а. 150, добре. Аре, що не се качва, бе? Според мен завоя ни понася. Ето. Аз там и турих с такова, ама кола турих има. Царски път стана е ваш. Побутни малко, бе. Той като гирам, този цет остава само за побутване. Ама сега... Малък прътлио, само да ти кажа, че те чувам тук отдолу. Как ме чуваш, бе? Чувам аз. Сана, къде живеехте? Е, а там. Абе, къде се качи върху ния пъти, бе? Абе, ще обиж, бе. Абе, ей. Знаеш какво удобно, бе? Преди да продължим с историята на пакта, искам да ви напомня за комиксът на Купети Вселената. Та, заедно с него може да цъкате и този Minecraft map, в който може да минавате най-различни предизвикателства и квестове. Няма да ви спойлвам, за да ви е интересно, когато вие го минавате. Начинът по който изглежда, мисля, че говори достатъчно колко ще бъде як. А разбира се, вие докато играете този мап, нищо не пречи да си вземете едни кубетки, да изтъркате кода от опаковката и разбира се да го регистрирате в сайта, защото по този начин, освен че си отключвате части от комикса, всяка седмица ще имате възможността да участвате в томбола, от която може да спечелите ваучера на стойност 50 или 100 лева за кубети бъндъл мърча. Съответно в него може да намерите тениската, раницата на кубети и още куп други яки неща. Линк към този мап ще оставя долу в описанието, а на вас ви пожелавам успех с квестовете. О, може си я карам, гледай. Абе, дърта ще убиеш, бе. Как ще убия, бе, тя тритона костюрка? Ми давай зор! Ааа, то ме запали! Помощ! Я ти се буди палко. Без да искам! Тичай! Я ти се прави да се повозиш. Значи, другия път като... Бягай! Теп не ти дава да скачиш, нали? Нещо не ти казва. Май не ми понася, да. Ли как е язди тази кокошка, такова бе, коснурка? Той ще умори, но... тя е дърта. Много генгста крачен, но такова, лев десен. И верно, клипиш бе, човек. Гери да не щупиш окачването, че после е скъпо. Ама чакайте са, ти хуя, Лякнара, къде я водиш? Трябва да я върнем в лабораторията. А, каква лаборатория ще връщаш, бе? Какво? Оставяме вкъщи там. Абе, какви лаборатории? Беги, отиве да спиш в Хил седмицата, бе. Лаборатория ще връщаш. Той ще я убие, бе, Цецо! Абе, аре, гледай си работата, бе! Не, бе, той вече не прави таки работи. Нали да, не ми вярвахте уж, защо ви я взимате са? Абе, аре, дишай спокойно, пъти, бе. Що ти спасиш на живота, тебе, нали? Сега ще я вземе. Избирай. Или костюрката, или ти ще умреш. Айде, казвай бързо.
Не искам аз да умирам. Не искам. Не е миначка, турката е наша. Няма да мрънкаш, значи лаборатория ще ти дам. Гледай, какво удобно тук си. Пиши им писмо, че не си я намерил. Стой, ще го убия. Бягай, бягай! Бе, Цецо, къде се завлява, ти ще направиш паяк тази костенурка. Проведа малко офроуд как е. Как е? Държи ли се? Къде ли, къде ли? Има ли къде да вкараме? Стар, какво си легнал? Полегнах, малко да си почина. Помислих, че умря той. Как ще умра, аз съм безсмъртен. Няма как да стане, просто дърте, легнах. Трябва време да почива. Трябва се. На колко е той? Ханат Парух. А, по-дърт от костенурката, ясно. Абе, къде ще приберем тази костенурка сега, бе? Не знам, трябва да направим гараж. А как гараж, бе? Къщата ни я правете. Абе, къща ще правим. Кво е по-специално? Къща ще правим. Ами специално е. Те нашите къщи изгарят тук, така че не знам. Да, той ако направи пак самолет и се думне. Абе, ей! Ей! Така че около седмицата и ще изпратя... Намери ми я. Подводното. Не знам къде е. Ми къде ви е районното? И той изгоря. Снощи изгоря. Опитахме се да го спасим, обаче станаха проблеми. Иначе е там отсреща до книгата. Е, абе, това пък... каза, че е клон от цирка, между другото. Хале. Палачо. И сега какво? Намери си костенурката. Какви сте плановете? Ами, вие ми я взехте всъщност. Какво ще получиш замяна? Не, ти си я... не си я намерил просто. Какво ще получиш замяна ли, бе? Абе, ей, Унуфри, ние ти спасихме живота, бе. Да, и аз намерих костенурка, да... която ми взехте без да има причина да ми я взимате. Ти по-скоро трябва безплатно да ни пуснеш лайв от това от фенса там. А, не. Децмите. Защо ти искаш кога... такова нещо? То с кога е намирал костенурка? Кой бе? Преди малко. Какво ще такова нещо? Бъркаш се нещо, никаква костенурка ли си намерил? Цецо, какво ти е направил тоя? Сигурно от падането нещо го главата му. Аз така какво ще самото начало, сърби го главата отвътре. Не е добре. Абе, объркал се. Къде има костенурка, бе? Къде е тази костенурка, къде сме намерили? Ето я, Сашко. Тук има само инвалидна количка. Не. Има само инвалидна количка, къв Сашко. Не бе, това е... това е ванката. Бъркаш се нещо, никакви костенурки не си намирал, нищо не си намирал. Ние дойдохме да ти спасим живота и това беше. Не. Точно така стана. Ми нещо не помниш, май от годините. Май си по-стан от костенурката. Как ще ни се отблагодариш? Отблагодариш ми е въпроса на мен. Че ти помогнахме и ти спасихме живота. Ме интересува мен. А аз какво ще получа в замяна на костенурката? Ако не си я взема и отивам към лабораторията. И сега ти моята костенурка не мога да я пипаш. Това ми е пазач тук на Бентлито. Ето. А, е верно, ти как прати с лъс 505? 505, как го прати това 505? Ами, това беше SOS, не 505. Бъркаш, 505 го разчитаме ние. SOS беше. Еми, костенурката сача си има екстри за такива спешни ситуации. Чуваш ли бе, това 505 означава SOS, бе? Спешен случай. Добре. Ние може ли си вземем костенурката сача някъде? А вие откъде получихте сигналите също? На компютрите ли? С какво устройство? Си, пейджери си имаме. Пейджери, да. И GPS. Пейджери. Еми ето го. И хард диск външен. Той е кашон ли? Да. Той е кашон. Той намери костенурката. Последната от вида си за този регион. Кога? В момента, сега. Добре, слушайте сега. Какво искате в замяна да се разстаня тук временно, докато не намеря изход? И не си намеря колата. Е, нямам! Намерил си бе да копаш, какво правиш? Сега, чакай ти донеса една мотичка. Да, станаха едни проблеми, тук паднаха едни метеорити. Чакай малко. Виж какво къща има. Да, имало е. Виж. Не бе, има. Искаш ли ти така? Като тази? Не. Не. Така, виждаш ли сега тук, къде не е на малкото? Тая градина големата виждаш ли? Виждам я. Значи това всичко трябва да го прекопаш и да засадиш на ново, каквото има готов материал. Добре. Айде, дай да те видим. Айде. Ама ще ми светите ли? Еми,
Там има лампа свети. Ние няма да свети. Ето. Той... Пари. Ти не му каза колко пари ще вземе. Ми, не съм му казал. Колко да му дам? Няма вземе нищо. Не бе, един диамант ще му дам бе. А как ти взимат? Е, колко да му дам бе, един диамант ще му дам бе. Половин? Не, четвърт, пръсни. Не мога да го разцепя диаманта. Мислях по-малко, ама няма как. Не. Ма виж какъв е работлив, иначе виж как копата. Не. Кюс, седмица ма копа картофи, какво се прави? Еми, такъв е живота. Възход и падение. Днеска си окил седмицата, утре копа с градинката. Утре си от градината. Еми. Виж какво нещо е живота, бе. Виж какво нещо е живота. Майко ми. Чукай виштинка. Еми. А поне па не се оплаква, виж. Взе тя мутичка и почна, виж го как върше. Работливо му тя, работливо. Браво, браво, да, да. Харесва. Мале колко са лоши. Една секунда брат ми звъни само. Ага, нещо се замислите. Ало. Сега ще иска обедна почивка. То верно се почива. Е, как върши? А, бро. Ако такова се върна, ако тук взема и още не, да мини тази градинка отзад, да не, не се чуди. Е, тая малко те набързо да върши. Как ме тормозят? Тормозят ме! Насилие! Готово, свърших работата. Така ли? Да. Дали? Едновал от заря се му ли ще се обере? Това кой ще го изджаса отзад? Нали само това отпред беше? И това отзад? Една секунда аз само. Тук е празник и кутия с бомбони бих дала, но са далече. Какви бомбони? За какво става въпрос? Какви бомбони? Ти да си говори с чата. Какви бомбон? Не. Сигурен си? Не, не. А морко че искаш? Мога, не, не. Добре. А, мерси. Ей! Абе! Е, що друго е тино, бе? Кое? Един диамант. Е, че ти колко диаманта мислиш, че вземеш, бе? Еми, две не ви прекупах, два. Е, съдиш моркови сега, не съдиш златни моркови. Еми, те златните моркови трудно ще поникнат. Ами... Ако ги беше накарал да поникнат, щеш да е повече диаманти. Аз пари имам, ма що трябва да ги даваме така да ги пръскам на вятъра? За да се храниш? Да се храня. Аз ли да се храня или ти да се храниш? Аз ще се храня. Да се храня. Ела тук бе, ела да ти покажа. Ела. Е, какви са тия патки? Има инсталирани камери, ако те видя, че влизаш тук, ще пречукам. Ще да видя кой съм да гледаш. Ето това долния. Това долния тук. Дали нямам храна? Това я да не го ям за половин ден. Как за половин ден? Ти каква така свиня си, бе? Ми глезя се. Гладен ли си? Имаш ли храна в себе си? Имам, имам. Сигурен ли си? Цяла нива ужина, ако ставай да нямам. Ако искаш, вземи си от тук едно стакче с пиленца. Айде, айде, шо, ако не ми хареса и ако се натрова, тебе ще обвинявам. Не, да виж, съм човек. А? Браво. Ти се оказа по-човек от Цецо, бе. Внимавай. Внимавай. Аз да те похваля. Да. Тая лампа... На кой ще ма хвалиш, бе? На кой ще ма хвалиш? Е, аз да те похваля. Пред тебе си. А, добре. Да, бе, да, излиза, излиза. Застоя се тука. Умазвай. Е, уния са почва. Опа, господине. Ай, какво ставаш? Що идваш тук и ме биеш в нас? Кой бием? Абе. Кой? Бената ме подбра. Ай, кой искаш ти, ай, да, е? Скача, скача, скача. Ще пусна Рекс, ще видиш какво ще стане. Той тъй. Ще случи. Ако го убиеш, ако го убиеш, ще те се сипи. Качен съм! Настръхнах! Увай, увай, че. Значи три кучета ме уби. Ако убиеш това куче, ще те се сипя. Предозвикваш ли ме? Да. Всеки един момент. Внимай, много те вече плаках. Рипрекси. Не съм под страката, ама не мога го гръмнеш. Рипрекси. Рекси, кажи се... Ще те съсипа, казвам ти, няма ми мигнал кото. Нямаш психа. Кажи се молитвите, Рекси.
Нямаш психика да го гръмнеш. Не смеш. Ще те съсипа без да ви мигна окото. Не смеш. Ама не ми слай тия брони, защото няма те спасат. Дале? Нямаш психика. Господи, що си под страхата, ло? Ама не да в тамара. Гръмнем ему накрая. То си го чакай, просто някакво гледаш как гледам. Що ему да гърми това? Давам ти това. Чото, що го предизвикваш да гръмне кучето? Не, просто му казвам, че няма психика. Ще опвам те да ми даде всички ти си диаманти. Предизвикам дай ми всички ти, да. Той просто си няма психика, той просто е женщина. Това е. До сега го беше гръмно, иначе много... Да. Ма до сега го беше гръмно, бе, ти застанал до него. Ще го гръмна, ще го гръмна. Като уния в тиктока. Ще го лапна, ще го лапна. Или го лапаш, или го гърмиш, смисъл. Какво значи, че ще го гръмна? Или лапаш, или мълчиш, това е. Да. А вие пък ви сте подстрекнати, искате кръв тук, а? Не, бе, казвам само. Само казвам. Муси. Ще лапаш ли? Муси, ще лапаш ли? Май няма да лапаш. Явно си муси. Нали, п. Я, кажи ми пак как. Няма да ти кажа. Не, бе, давай. Аре. Нищо интересно, очаквах да има развитие. Е, тук отвън има още две, бе. Мусита. Аз искам само да видя нещо. Аре, ако обичаш да ми напуснеш къща. Изчакайте му отвън, къде седва. Леле! Ще те съсипа, е. Аз, бе! Ще те съсипа, ти казах. Това не съм го правил. Ти си го отдай. Изпускаме екшен, бе. Къде са бия? Изпускаме, чакай, къде са? Кучето. Ще те съсипа. Ти си от... Защо ми уби кучето, бе? Ти го отдай. Ти ги дава вътре, бе. Аз бях е тука, как ще убия кучето, ти си го удари сам. Аре, ко стана? Къде сте, бе? Че те гръмна, ти казах. Върни се. Ама ще аз те гавам, те са ми падна предето. Добре, айде. Да го вадя ли аз? Айде, вади го, айде. Няма нужда да се убивате, без това ще умрем всички. Защо го убиве? Не спомням нищо, бе, ти добре ли си? Що го убиве, човек? Ако го гръмнеш, поред няма се мъчите, че гръмни го и да се свършва. Ми да. Бах ти, човек. Айде, напусни, махай ми се от къщата. Аре, махни се от къщата ми, бе, напусни. Виждаш? Веднага. Абе, напусни веднага от къщата ми! Абе, гонят, бе! Ще си! Ще гръмне! Махай се от тука! Бъй, полуде. Ще те гръмна! Вай, Зара го беше гръмнал само толкова. До сега ще не беше гръмнал. Ма ще гръмна сериозно. 5, 4, 3, 2, 1! Почвам да гръмна! Получава! Махай се от тука! Бързо! Махай се от тука! Е, сам тук! Ерил срещу грамадата, драги дами господа! Ме, махни се, ти казвам, защо ме гърмиш? Прагат те гърба, докато не се махнеш! Нашите срещу вашите напрегната битка за сега. Изчезни ми от живота веднага! Вей, майко! Ще те довърша, казвам ти сериозно! Толкова са си пове! Предупреждение! Они, излизай гърми, брат! Чуваш ли? Не го! Аз спрях докато такова! Световната федерация по кучки, драги дами господа! Единия със скрита папка. Изчезни ми от имота. Целият в стрелички. Единия се показва. Че те подоя. Вай, човек, аз съм посредата. Чакай, чакай да мина. За чакай, какво правиш още в къща ми? Изчезва тук. Не към публиката, ей. Не, бега от тук, бе. Ние сме публика. Махни се. Махни се от тук. Аз не мога да разбера. Какво правиш още тук? Бързо. Сега между другото не мога да разбера кой бие. Виж, че и двамата малко са. И целите са в стрели, двамата. Не знам кой е победител към момента. Кой води битката. Ама аз не мога да разбера какво правиш в имота ми. Аре бе! Седя се бе, какво? Мари изчезва тук, бе, това е моята къща. Благодаря за 10-та такова еликсирче. Абе ще те подбера с ножа тогава, като не щеш бой с пъп. Заколи го! Заколи го! Какво ще се случи, как ще стигнем до тук, предстои да видите в следващите епизоди. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, искате още да не забравите, разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!